частуки, нащуки. Хайде ма ти калие, хайде ма ти шужие, хайде ма ти галие, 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 дик нашта, дик нашта частуки, нащуки. Хайде майсторе! Еша! Си! Ша! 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 Благодарим на играчите, супер бяхте. После пак ще има гъчеци. Уважаеми гости, скъпи младоженци, уважаеми кумове, а сега по една стара традиция дойде ред за първата ви семейна наздравица. Има едно поверие, който пръв изпие чашата до дъно, неговата дума ще тежи повече във вашия дом. По мой знак дигаме на здравицата. Готови ли сте? На здраве! Киро!
Има още малко младоженеца. Аплодисменти за младоженеца, който пръв изпи своята чаша до дъно и от днес нататък неговата дума ще се чува повече във вашия дом. Кръстника също показа, че добре се справя, добре се е научил урока. Има опит кръстника, обаче аз искам да го попитам нещо. Кръстник, как беше шампанското? Не ти ли нагарчеше малко? Не ти ли беше горчиво шампанско? Обаче на оркестъра и беше много горчиво. Горчиво за малко семейство! Аз обаче ще попитам и младоженеца, как беше шампанското? Добре беше. А на тебе не ти ли горчеше шампанското? Горчеше. Кръстник! На младоженеца му горчи. Горчиво за кръстника и кръстницата! Горчиво! А сега, по една още по-стара традиция, дойде ред да захраним младото семейство, ще помоля двете майки, мама... Двете майки, мама Недрет и мама Зеера, заповядайте тук при нас. Заповядайте да захраним младото семейство с тази чудесна питка, която нашата красива булка Кадрия е станала. В колко часа стана тази сутрин да умесиш питката? В 3 часа е станала сутринта да умеси питката, да захраним младото семейство. Ти като се гърва, виж колко звучно звучи, се гърва да захраниш първо младото семейство. От хляба майчин залък от чупете, че той с любов и радост е замесен. Да бъде вашата воля, запомнете, че двата рода ви посрещат с песен. И тази песен нека да ви води обсипан с мечти. Опитайте от майчината пита и в мир живейте чак до старини. А сега, хубаво ги захранихме, дойде ред да видим кой ще пълни хладилника в тяхния дом. Ще свалим меда от питката. Вие двамата ще се обърнете с гръб един към друг. Обърнете се с гръб един към друг. Дигнете ръце, подаваме ви тази чудесна питка, без чинията обаче. Трудно ще я щупите чинията. В който остане по-голямото парче, той ще има грижа да пълни хладилника във вашия дом, а кръстника ще проверява. Нали така, кръстник? Ще проверяваш дали хладилникът в тяхния дом е винаги пълен. По мой знак ще отчупите. Готови ли сте? Чупете! Я да видим, я да сравним парчетата. Не е половина. Булката отчупи по-голямото парче. От днес нататък тя е на грижата да пълни хладилника във вашия дом. Може да оставите тук питката. А сега дойде ред за първите семейни подаръци. Майката на булката, мама Недрет, дава на малко семейство един пакет с сол. Защото, за да се опознаят двама души, трябва да изядат най-малко един пакет с сол. Аплодисменти за мама Недрет и нейният подарък. Мама Зеера също има подарък. Тя дарява на малко семейство един пакет с захар. С пожелание сладкото във вашия живот да бъде повече. Аплодисменти за мама Зеера. Мамо Зеера, мамо Недрет, до днес вие бяхте приятелки, от днес нататък вече сте роднини. Поздравете се, целунете се, аплодисменти за двете майки. Ще поканя двама души, които всеки забравяме, но без тях днешния ден нямаше да бъде същия. Искам вашите бурни аплодисменти за бащите на нашите младоженци, за Сали и Шанон. Заповядайте тук при нас. Аплодисменти за двамата бащи. Без тях днешния ден нямаше да бъде същия.
Може да се поздравите. До днес, нали знаете, бяхте приятели, обаче от днес нататък вече сте роднини. Да благодарим на нашите родители, сигурно имате и други ангажименти, а ние да пристъпим към най-сладкия момент в тази сватба, разрязването на тази чудесна торта. Заповядайте тук с мен. Да, чакаме се и подпалвача да запаля тези фойерверки. Хванете ножа с двете ръце. И удържете тази торта. И аз ще ви кажа, че има още едно поверие. Колкото парчета разрежете от тази торта, толкова момчета ще има във вашия дом. Я да видим колко парчета отрязахте. 1, 2, 3, 4. Чакай малко да видим майките как са, дали са добре. Или почнаха да се изпотяват вече. 4 още. 5. Кръстники, ти ще помагаш в гледането. 6. Стига. Стига, че и кръстника вече почна да се изпотява. А сега да видим как ще се грижите един на друг, за друг. Когато след много години остареете, не знам, ресторанта дали ли са прибори или без прибори ще ви захранваме? Без прибори, добре? Я да видим как ще се грижите един за друг и колко ще си бъдете сладки след много години. Тя да видим колко може да се представи по-добре. От толкова сладко чак почна да горчи, знаете ли? Горчиво за младото семейство! Сега ще ви помоля да дойдете тук в средата на дансинга, защото следващата песен ще бъде специално за вас от най-добрия. Alkış! Siz bu kadar mı alkış yapıyorsunuz? Al şöyle! Biraz düğüne benzesin. İyi. Çabuk ol aşkım, her şeyi paylaşalım. Ben kendimi sana adadım. Sevgilim sensiz anlamsızım. Mahşeri kadar bizim aşkımız. Her an olan bir canım. Nereye istersen sürüke hediye, sensiz ölürüm cennet. Seni seven kalbim sana, geliyorum sana. Sana dayanamıyorum, inan ki sensiz mutlu olamıyorum. Sana dayanamıyorum, inan ki sensiz mutlu olamıyorum. Seni seven kalbim. Evet, teşekkür ederiz dans edenlere. Helal. Ellerinizi alalım, davetlisiniz.
Yorgunluğum, mutsuzluğum sensin. Tanıyorum esir ayrılıkları. Anlasam duyar mısın? Yüzüme bakar mısın son? Yorgunluğum, mutsuzluğum sayılma. Şimdi sensiz cehennemde yaşlanacağım. Bilsem ki bir daha hiç dönmeyeceğim. Bilsem ki gözyaşımı hiç silmeyeceğim. Anlasam duyar mısın? Yüzüme bakar mısın son kez? Yorgunluğum, mutsuzluğum sensin. Tadıyor mu mesir ayrılıkları? Hiç dinmeyeceğim. Utanmam yenilme mutsuzluğum. Şimdi sensiz cehennemde yaşlanacağım. Bilsem ki bir daha hiç dönmeyeceğim. Bilsem ki gözyaşım hiç dinmeyeceğim. Utanmam yenilme yaşlanacağım. Yaşlanacağım. Evet, teşekkür. Özellikle orada benim kıymetli ablalarım var. Özellikle gelsin. Yeni veya aileler olsun. Evet, seninle çok zor. Seninle çok zor. Helal.
Seni görmek için mi çizmek kaderim biliyor. Kaderim biliyor. Beklemek çok zor, sabretmek çok zor, bekletilmek çok zor. Her gün seni kaderimden dileniyorum. Bulmak çok zor, her gün seni kaderimden